Здравейте, скъпи приятели на BIT! Добре дошли в нашето предаване Аз уча английски. Аз съм Николая и ние сме с нашия урок за идиомите. Idioms. Welcome! Welcome to our lesson about idioms. Днес ще продължим да даваме примери и идиоми, и фрази, и поговорки. А даже ще има и малко сленг, т.е. малко жаргон. Но сега да се запознаем с няколко израза, които включват думичката mind. И да видим как тя може да бъде употребена в различни значения. Последният пример от предишния урок беше out of sight, out of mind. Очи, които не виждаме, се забравят. А сега да продължим и да видим какво означава следващото изречение. You are out of your mind. Отново имаме out of mind. Буквално преведено това изречение означава ти си извън мислите си или ти си извън мозъка си. Обаче, истинският смисъл на това изречение е ти полудяваш или ти си луд. You are out of your mind. Или she is out of her mind. Тоест, нещо се е случило и тя е полудяла. Или като искаме да кажем на някой, хей, чакай малко, какво става? Ти полудяваш. Защо го вършиш това? Някой извършва нещо нелогично или нещо глупаво или нещо лудо. И казваме, you are out of your mind for doing this. You shouldn't be doing. Нещо, което не трябва да се прави. И в случая казваме, you are out of your mind. Или, oh, I am out of my mind. Нали, когато се сменя местоимението тук, сменяме и притежателното местоимение. Ако тя е полудяла, става she is out of her mind. Ако аз съм полудяла или върша глупости, става I am out of my mind. Така че ако го чуете това някой да ви го казва, означава, че сте свършили нещо нередно или лудо. Буквалната фраза или буквалният превод на английски, това е равносилно на you're crazy. Ти си луда. Следващото. You lost your mind. Което е много близко по значение на първото изречение. You lost your mind. Или ти полудя. Буквалният превод на това изречение е ти загуби мозъка си, загуби акъла си. Ти полудя. You lost your mind. Това са все примери с your mind, които употребяваме преносно. Или следващото изречение с I don't mind, то не означава вече, то вече има различно значение. Но думата mind отново я употребяваме. I don't mind означава все ми едно, нямам нищо против. Do you mind if you move to the left? Имаш ли нещо против да се преместиш в ляво? Do you mind, ако някой ме е поканил на парти или на концерт или на някакво мероприятие и аз питам човекът, който ме е поканил, do you mind if I bring a friend with me? Имаш ли нещо против да взема със себе си приятел, да доведа със себе си някой друг? Do you mind? Или това означава. Много често се употребява и по този начин казваме, имаш ли нещо напротив? И отговора може да бъде I don't mind. Все ми едно. Няма проблем. Нямам нищо против. А ако отговора може и да е, а когато
има нещо против човека, отговорът е друг. I have a problem with that. Например, имам проблем с това, не става. Но по този начин се използва do you mind? Do you mind, ако някой, примерно, отиде до кафето и тръгнал е за кафе и аз го питам, do you mind to bring me a coffee as well? Имаш ли нещо против да ми донесеш и на мен едно кафе? Така че, do you mind или I don't mind означава все ми едно. Имаш ли нещо против? Нямам нищо против. Are you gonna come with me tomorrow? Are you coming with me tomorrow? I don't mind. I don't mind coming. Аз отивам утре имам някаква среща, имам среща с доктора или зъболекара, страх ме и питам някой приятел. Do you mind coming with me tomorrow to the dentist? Ти имаш ли нещо против? Така че, това е фразата I don't mind. You are out of your mind. Означава you are crazy. Ти полудя, направи нещо нередно. Ти, окей, I am gonna quit my job. Аз ще напусна работа. Ей така, от никъде, просто казвам, ох, умръзна ми тази работа. I'm gonna leave work. I'm gonna quit my job. И приятелът ми казва, you are out of your mind. Ти полудя. По същия начин се използва и you lost your mind. Някой, примерно, е влюбен в някого и върши неща и те казват, oh my god, he is so in love with her. He's lost his mind. Той е толкова влюбен в нея, he's lost his mind. Той полудя. Изгубил си е ума. И сега да изтрием дъската и да продължим с още идиоми. Ето ви още един идиом с mind, с думичката mind. Never mind. Never mind означава остави. Няма значение. Или на английски може да бъде преведено don't worry about it. Нали? Не се притеснявай за това. Never mind. Буквално не можем да превеждаме. Изобщо, даже в този случай няма грам, даже и никакво изречение. Просто това е фразата never mind. Обаждам се на някой по телефона и казвам, hey, ти получи ли ми моя имейл? И той или тя казва, не, не съм го. Защо? И аз казвам, never mind. Няма значение. Не се притеснявай. Hey, what did you say? Какво каза ти? I didn't hear you. Не те чух. Oh, never mind. Няма значение. Never mind означава don't worry about it. Не се притеснявай. Ако го чуете, знаете, че е това означава точно това. Сега, да преминем към един идиом, който съвпада с българския. Тоест, имаме подобна поговорка на български или подобен идиом в българския. You have a memory like an elephant. Така. Memory означава памет. Elephant означава слон. Така че, you have a memory like an elephant означава имаш памет като на слон. А ние казваме на български помниш като слон. Така че, както виждате, понеже всички езици са свързани по някакъв начин, има неща, които съвпадат, идиоми, които съвпадат
на английски тези съвпадат с тези на български. Така че ако искате на някой да кажете, леле, и това ли си запомнил? Помниш като слон? Oh my goodness, you remember that? You have a memory like an elephant. Това означава хубава памет, добра памет, силна памет. Така, да продължим нататък с нашите идиоми. Ето един друг. To fall from the frying pan into the fire. Буквалният превод на това изречение е да паднеш от тигана, който пържи. Frying означава пържене, или пържещия тиган, или тигана, който пържи в момента, into the fire, върху огъня. Тоест, да паднеш от тигана в огъня. Това означава на български, може би отговаря на нашата поговорка, или от трънта на глок. Тоест, да паднеш от тигана върху огъня, означава, че е по-зле, отколкото да си в тигана. Така че, ти си от трънта на глок. Така че, ако чуете този израз, to fall from the frying pan, you fall from the frying pan to the fire. Нали? Понякога си мислим, че сме направили нещо по-добро, а всъщност се оказва, че сме направили направили нещо по-лошо, и тогава казваме от трънта на глок, или се е случило нещо по-лошо. Нали? Напуснала съм една работа, която не ми е харесвала, обаче съм намерила друга, която в последствие установявам, че е по-неприятна, отколкото в предишната. И тогава вече съм от трънта на глок, или to fall from the frying pan into the fire. Следващия идиом, тук съм извадила няколко и затова се чудя кой да дам от всичките. Ето го и един. Приятел в нужда се познава. Има го и на английски. A friend. A friend in need is a friend indeed. Даже има и рима. И даже буквално почти преведено е по същия, звучи по същия начин. Приятел в нужда е приятел наистина. Приятел в нужда е приятел наистина. А ние го казваме приятел в нужда се познава. A friend in need, need е нужда, is a friend indeed. Indeed е наистина. Потвърждение. Indeed, как можем да употребим indeed? Do you speak English? Yes, indeed. Да, наистина. Това е превода на indeed като нова думичка. Така че, never mind означава няма значение, не се притеснявай. You have a memory like an elephant. Помниш като слон. To fall from the frying pan into the fire. От трънта на глок. A friend in need is a friend indeed. Приятел в нужда се познава. И да продължим нататък. Ето и един израз. A rolling stone. Нали знаем групата Rolling Stones? Какво означава това
в преносния си смисъл. Rolling в истинския, в прекия смисъл, тази фраза означава търкалящ се камък. Тоест, roll означава търкалям се, а stone е камък. Така че, a rolling stone означава търкалящ се камък. No в преносния си смисъл означава човек, който се скита, човек, който няма дом, човек, който се мести от място на място, човек, който няма корени и не създава корени. Тоест човек, който, на когото не можеш да разчиташ да застане на едно място, да създаде нали, живот. Това е човек, който не му пука и се мести от място на място, без да има необходимостта да застане и да създаде някакъв стабилен живот. Разбира се, това всеки си знае. Rolling Stone означава скитник, бездомник, т.е. човек, който няма една къща и можеш да го намериш навсякъде по света. И във връзка с това, с тази фраза, има една друга фраза, която изглежда последния начин. A rolling stone gathers no moss. Тоест, на скитник къща не храни. Ако кажем, ако можем да го преведем по този начин на български, с нашият идиом, скитник къща не храни. Какво означава тази фраза, буквално преведена? Gather означава събирам. We gather together. Me and my friends, we're gathering together tonight. Ние тази вечер ще се събираме всички. I gather information. Аз събирам информация. В такъв смисъл gather. Moss означава мъх. Така че, a rolling stone не събира мъх. Тоест, той не се застоява на едно место, за да има време да събере мъх. Нали, знаеме, че на мъха му трябва време, за да се събере. Трябва нещо да е било достатъчно време на едно и също място, че да събере мъх. По тази логика, казваме скитник, къща не храни. Rolling Stone е скитник. Така че групата Rolling Stones са скитници. И те верно са скитници, защото правят концерти по цял свят. Това толкова с този израз. Имаше едно парче даже на Джордж Майкъл, оригинала мисля, че е на Temptations. Той казваше My father is a rolling stone. И чак сега разбирам какво е имал предвид. Моят баща беше скитник. Следващия идиом. Един мой много любим идиом. Don't trouble the trouble. Или аз го казвам с да, то е написано без don't trouble trouble until trouble until trouble troubles you. За тези, които, за всички, този идиом е объркваш, защото горе-долу се състои от една дума, която е повторена 4 пъти. Ако сте начинаещи, това наистина ще ви обърка. Аз го научих този идиом още в началото, когато започнах да уча английски. Така че няма проблем кога ги учите тези идиоми. Не е проблем, ако сте начинаещи, в смисъл, винаги е полезно да се научат. Аз това го научих още в самото начало, защото ми
стана много интересно. Тук вече е тази тънкостта на езика. Тоест, като го кажеш това, вече хората отсреща си казват, нали, тя знае тънкостите или той знае на английски език. Какво казва тази фраза? Не притеснявай. Don't trouble, trouble. Trouble означава неприятност. А когато това е, значи, вижте, това е глагол и същия този глагол тук е съществително. И тук е съществително и после става пак глагол. Много интересно изречение. Don't trouble, trouble. Не дей да притесняваш неприятностите. Или не викай неприятностите си. На български бихме казали не викай бедата, докато тя не те повика тебе, примерно. Или не се притеснявай преди да ти наистина да е имало повод, за който да се притесниш. Или не си мислете, това е много хубава фраза, която ви подканва да мислите позитивно. Тоест, не си мислете, че ще ви се случи нещо лошо, докато не ви се случи. Не мислете, че ще имате неприятност, докато не изпаднете в неприятност. Тоест, не го предизвиквайте. Don't trouble trouble. Не притеснявай неприятността, докато неприятността не те притесни тебе. Това е буквалният превод на тази фраза и всъщност тя означава, нали, не викай бедата. Това ми идва в момента на ум като синоним в български език. Не викай бедата, докато бедата не дойде при теб. Което е много хубава, много хубава сентенция. Don't trouble trouble until trouble troubles you. Trouble означава неприятност, а глагола trouble означава да притесниш някой в такъв смисъл. Така, да видим какво друго съм приготвила тук. Never mind, don't mind. Окей. Да видим едно нещо вече, което сме го употребявали и преди, като сме запазвали час при доктор или при заболекар. Things Things will work out. Нещата, буквалния превод, нещата ще се упражняват. Нали си спомняте, че workout беше упражнение. Exercise на английски. Упражнявам се, тренирам. Обаче, какъв е смисъла, преносния смисъл на тази фраза? Нещата ще се наредят. Ако се притеснявате за нещо, изподелите с приятел или с близък и те ви кажат Don't worry. Things will work out. Не се притеснявай, нещата ще се наредят. Това е израза. Това ще го чувате много често и да не го бъркате, ако го чуете в този контекст, да не го бъркате, че нещата ще ходят да тренират. Не, нещата ще се наредят. Можете да го чуете и в следното изречение. Everything is going to work out well. Everything is gonna work out. Всичко ще се нареди, не се притеснявайте. В същия смисъл, или т.е. използвайки същия глагол work, можем да дадем и друг пример, който всъщност вече сме го
взимали, но не сме го разглеждали така подробно. It will work. Така, буквално преведено, това означава ще работи. Нещо ще работи. Обаче, преносно, и това също много се използва. Преносно означава, че нещо ви е харесало. Че е нещо, което ви харесва. Например, отиваме да гледаме един нов апартамент. И ме питат, what do you think? Do you like the apartment? И аз казвам, yes, it works. Да, харесва ми. Харесва ми, прилично е. С това, it works, или it will work, даваме потвърждение, че нещо ни е харесало. Или, че ни звучи добре. Например, още един пример, да ви дам по-различен. Обаждаме се по телефона, да запазваме някъде appointment, среща, и те ни казват, в 7 часа сутринта, и на мен, ако ми е удобно, аз казвам, yes, it works. Да, добре, харесва ми, става. Ето и думичката на български. Става. Do you like that? Do you like that the way I do the things? Yeah. Do you like that apartment? Yeah, it will work. What do you think about 9 o'clock tomorrow? Yes, it works. It will work. Става. Така че, това е смисъла, когато го видите по този начин. Когато го видите в изречение, го срещнете в разговор, в който няма нищо, не става никакъв въпрос за работа, защото имаме глагола работа, имайте предвид, че това е това. Че това означава става, да, харесва ми. И да изтрием дъската и да продължим нататък. А ето го и нашият друг идиом, който по-скоро се употребява в ежедневието и много можете да се чудите, ако не го познавате, за какво става въпрос. You bet. Bet означава залагам. Но това не се превежда ти залагаш. Залагам на комар. Залагам, че този кон ще спечели. Айде да се обзаложим, че ще стане еди какво си. Това е буквалният смисъл на глагола bet. Така, много често ще го чувате, когато вие кажете thank you. Thank you for your favor. И отговорът ще е вместо welcome. Те ще ви кажат you bet. Това you bet в този смисъл означава потвърждение. Нали? В смисъл да, беше ми, беше удоволствието, беше моя, мое. Разбира се. Thank you, you bet. Удоволствието беше мое. Или в другия му смисъл. Would you like to have a piece of cake? Would you like to have a piece of the cake? You bet. Потвърждаване. Да, разбира се. Естествено, че искам от тази торта. Да видя, това значи you bet означава съгласяване с някого. Тоест, are we going to the concert tonight? Ще ходим ли до вечера на концерт? You bet. Съгласяване. Вместо yes, we're going, ще го чуете и в тази му форма и не се изненадвайте. Това е разговорен език,
в нашето ежедневие и най-много се чува, когато казвате thank you и те ще ви кажат усреща you bet. Демек, да, няма проблем. Можеш да разчиташ на мен. В такъв смисъл. Удоволствието е мое, можеш да разчиташ на мен. Можете да започнете даже да го практикувате и да видите колко е хубаво да се използват такива изрази, които правят речта малко по-разнообразна. И това беше всичко от нас за днес с нашите идиоми. За днес пишете ни на нашата Facebook страница BI Television или на моят имейл nikolaya@bitelevision.com. Have a good day!